Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви покажа най-вкусните овесени ядки, които съм си правил някога. За да ги направя, ще използвам овес и ето тази машинка, която съм ви показал в други рецепти. Приготвили сме с нея ядки от лимец, а сега от овес. Изсипвам овеса и включвам. Готово! Вече имаме прясно пресовани овесени ядки. Остава да ги залеем с вода и да изчакаме половин-един час. Връщам се след малко. Ето ги и нашите овесени ядки. Това са най-вкусните овесени ядки, които съм ял и затова ви представям и тази рецепта. Разбира се, важно е човек да си намери хубав овес. Получили се много добре. Може да им се добави мед, сушени плодове или пък да се добавят в салата. Надявам се тази рецепта да ви е била полезна или поне интересна. Всичко най-добро и до нови срещи!